Сега към водещите новини в страната. Служебният премиер Димитър Главчев поиска от ДАНС да провери защо не работи Симеоновския лифт във Витоша. На този фон общинските съветници влязоха в сериозен спор. Кой е по-виновен за нерешаването на казуса и до планината да няма нито едно работещо съоръжение? Общинарите в София ще заседават извънредно за лифтовете на Витоша. Миналата седмица дружеството, собственик на съоръжението, обяви, че не може повече да ремонтира Симеоновския лифт и той спира да работи окончателно. Причината е, че съоръжението е морално устаряло и липсват части за него. От фирмата собственик пък казва, че вече са се срещали с кмета Терзиев и са му показвали инвестиционните си намерения. Общинските съветници на свой ред казват, че не са запознати с тези срещи. Къде в тази главоблъсканица от оправдание и обяснение стои истината? Опит да разплете казуса прави и Карина Караньотова. През годините много управници обещаваха да оправят проблемите на Витоша. До решение така и не се стигна, а лифтовете в планината продължават да спират един по един. Премиерът Димитър Главчев възложи на Държавната агенция национална сигурност проверка на фактите, довели до спирането на Симеоновския. В писмото си до ДАНС, министър-председателят напомня, че екологичната и транспортната сигурност на региона е сериозно заплашена. Общинарите също ще проверяват как се стигна до патовата ситуация. Още вчера новата власт реагира на спирането на последния работещ кабинков лифт и обеща, че до края на този мандат София ще има поне един лифт. На предстоящото извънредно заседание в четвъртък управляващите ще търсят виновниците за днешната ситуация. Следва да се отчете факта, че състоянието на съоръженията се е влошило след приватизацията му, става въпрос за княжеския лифт конкретно, както и, че ако към момента не може да бъде възстановено от собственика му поради ограничението на закона за горите, това се дължи и на забавяне от страна на Въжени линии ЕАД да извърши ремонта в 5 години след приватизирането му и преди изменението на закона. Собствениците на лифтовете от години повтарят, че имат готовност да реновират всички лифтове на Витоша. Още през 2009 от Витоша Ски казаха, че искат да инвестират 70 милиона евро в разработването на ски зоната на Витоша. Проектът така и не получи разрешение от Министерството на околната среда и водите. Според плана за управление на Витоша не може да се правят нови писти и съоръжения. Спорни текстове и в закона за горите също са пречка. Не е рационално с ремонти да се поддържат отдавна амортизирани съоръжения, които при нужната нормативна среда могат да бъдат заменени с най-модерните, се казва в позицията на Витоша Ски. Освен законовите пречки, те посочват и други проблеми, свързани с Симеоновският лифт. Съобщението се казва, че част от земята под него е реституирана и трасетата се застрояват, заграждат и прекъсват. Около лифта се построиха сгради, които правят невъзможно спазването на отстоянията, предвидени в нормативните актове. Кабинките са в критична близост до тези сгради. От общината обаче продължава да настояват, че законови пречки няма. Ако бях на мястото на фирмата и аз, разбира се, след като 18 години на практика едно по едно съоръженията на Витоша са спирали да работят, не са инвестирани в поддръжката, тяхната модернизация. Сега, когато темата е толкова нашумяла и безспорно е изключително важна за софианци, бих твърдял, че аз съм готов веднага и 300 милиона евро да инвестирам и да модернизирам планината, но просто някакви закони някъде ми пречат. Само че за това институциите си служат с правни анализи, които ясно казват, че няма проблем, свързан с факта, че няма действащ план за управление на Витоша от 2015 година, между другото, за възстановяването на лифтовете. Единственият лифт на Витоша, който все още работи, е Лалето, 1 и 2. И на него обаче не му остава много. Освен, че е стар и поддръжката му е трудна, то е извън всякакви критерии за безопасност. А попочваните води бавно подкопават основите му. Притесняват се от Витоша Ски. За Драгалевския лифт, който не работи от 2017, има задвижен проект, но то е само до Бай Кръстю, което отново не решава проблемите с достъпа до високата част на планината.